всички. Изключваме добра новина за вас, която заслужава да бъде споделена сред многото новини в последно време, които се отразяват повече отрицателните новини, така да вече е лошо. Имаме в случая една война, която не е такава, тя е добра. Става въпрос, че от Министерство на регионалното развитие по оперативна програма Региони в растеж, след дълги преговори с Европейската комисия за вътрешни сектори, заместник министър Николова, са осигурени 20 милиона лева за хеликоптери и линейки. Това също е една тема, която напоследък беше отразявана пак с отрицателен знак, че имало петиция, има такава петиция, наистина, на Министерския съвет, само че по темата се работи далеч преди тази петиция и то с колеги, които могат да го утвърдят и от неправителство. Организации, като е Краси Стоянов, Мигдо Димитров, който е организатор на Бири Лутра, и с представители на институциите, шефа на Пълнийската спасителна служба, главният шеф. С тях сме водили дълго време разговор, но какво точно в конкретика се е случило, давам думата на заместник министър Деница Ростова, след това на доктор Ганишев от Министерството на здравеопазването. Уважаеми колеги, още от началото на програмния период коментираме темата за спешната медицинска помощ, като основен стълб, който реформираме в рамките на системата на здравеопазване чрез европейски средства включително. И в този смисъл в оперативната програма Региони в растеж е алокиран ресурс от нас 163 милиона лева, който на практика финансира възможността да реформираме цялостно спешната медицинска помощ от гледна точка на възможности за доставка на линейки и съответните съпътстващи разходи за оборудване на всички спешни медицински центрове на територията на страната, заедно с техния ремонт и реновиращи действия. В допълнение на това обаче, когато коментирахме структурирането на проекта и спрямо бюджетите, с които разполагахме, коментирахме и темата за допълнителния стълб, който е важен и изискуем елемент за осигуряване на цялостната спешна медицинска помощ, това е осигуряването именно на въздухоплавателни средства, които да дават възможност за спасяване на хора в критични ситуации, при бедствия, при аварии. В допълнение на това, разбира се, когато се налага да се изпълнява донорски мисии, разбира се, в частност необходимостта от планинско спасяване. Така че в тази хипотеза с ресурсите, с които разполагахме, не можахме да достигнем до етапа, в който да осигуриме именно закупуването на въздушни линейки, така наречените въздушни линейки, но сега след допълнителни преговори с Европейската комисия и спрямо бюджетите, с които разполагаме от програмата, успяхме да осигурим тези допълнителни 20 милиона лева, които да допълнят всички мерки, които изпълняваме към момента заедно с Министерство на здравеопазването и да осигурим така важния стълб за спешната медицинска помощ при труднодостъпни места, обстоятелства, които не дават възможност именно линейките да са тези, които да дават първия достъп до медицинска и спешна медицинска услуга. Надяваме се, че с колегите от Министерство на здравеопазването ще направим максимално възможното, за да осигурим закупуването не на една въздушна линейка, както се коментираше, на две въздушни линейки. Като, разбира се, това е въпрос на структуриране на самия проект от страна на Министерство на здравеопазването, защото освен на самите въздушни линейки като доставка по проекта, ще имаме и съпътстващите елементи за изграждане на инфраструктурата, която е необходима за тях, именно това са хеликоптерните площадки, тяхното лицензиране, обучението на съответните екипи, които ще работят в рамките на тези линейки и, разбира се, необходимостта от осигуряването на допълнителни средства, които оперативно обезпечават дейността на тези линейки. Най-важният компонент, върху който ние всъщност се стремим, е да осигурим така наречените процедури и протоколи на работа на тези линейки, за да можем да имаме и абсолютно ясната и адекватна сигурност в какви условия, при какви критерии, при какви механизми тези линейки изпълняват своята дейност и могат да наистина да се служат най-вече за основната функция, която е спасяването на човешкия живот. Само да кажа, че Министерството на здравеопазването и тясно сътрудничество с Министерството на регионалното развитие работи по тази идея. Тази идея за спешната медицинска помощ по въздух не е никак
разлица от медицински стандарт и спешна медицина, е още концепцията за спешна медицинска помощ, която беше развита в 2014-2015 година. Спешната медицинска помощ по въздух присъства и като компонент на системата за спешна медицинска помощ в страната. Надявам се с осигурените средства да можем да развием един пилотен проект, който да покаже нов тип организация, логистика, поддръжка, обучение на хората, които ще управляват или ще изпълняват медицински дейности на борда на въздухоплавателните средства, като обединим и опита на всички ползватели, които към настоящия момент са имали за предпочтение някои дейности, извършвани медицински дейности, извършвани на хеликоптери. Това са колегите от Медицинската спасителна служба, след които има и много лекари, които са участвали в различни мисии с различни машини на борда. В Министерството на здравеопазването е създадена доста стегната организация, бих казал, като са ангажирани експерти, включително от всички държавни институции, които експлоатират или трябва сила в възможността на тези средства, с оглед използване на целия капацитет на държавните институции за постигането на един положителен резултат. Успехът на този пилотен проект ще ни даде възможност и увереност да начертаем пътя за развиване на цялост на система за въздушна спешна медицинска помощ на територията на страната. Здравейте от мен, представител на Планинска спасителна служба към Български Червен кръст и представлявайки Български Червен кръст за случая. Изказвам своето задоволство от началото на тази кампания, на този проект. Благодаря наистина. Ние работим непрекъснато в много тежки условия. Много често имаме пациенти, които са в тежко състояние и имат огромната необходимост от наличието на въздушна линейка. Така че съм наясно за необходимостта от наличието на такива линейки. Заявихме готовността си да участваме всячески в този проект, подкрепяйки го. Както с материална база, така и с знания, умения, които сме трупали в продължение на много години. Всичко това, което се случва в момента, вярвам, че е мечтано от много поколения планински спасители и ще направим всичко възможно, за да подкрепим проекта, да направим така, че той да работи качествено в български условия. И още веднъж благодаря. Здравейте, Ирма. Като представител на различни неправителствени организации, които се занимават с различни спортни активности в планините на България и не само, организирайки състезания по световно купа по планинско бягане и подобни тип активности, ние участваме в този формат веднъж като потребители на подобни тип услуга, а втори път като хора, които самите ние сме през годините да се занимавали с спасителни дейности с хеликоптер, когато имаше такива. Ние сме безкрайно радостни и благодарни, първо, че бяхме поканени да вземем участие в среща с този формат. И второ, да видим, че институциите в страната ни работят с същото темпо и визия, която бихме искали да видим и ние. Затова сме страшно благодарни и радостни на присъствието на министър Деница Николова, която е повчежник в този тип проект, така да кажа, и на Министерството на здравеопазването, които ще бъдат бенефициенти на проекта и хората, които оперативно трябва да го изпълняват. Бъдете сигурни, че ние като независими експерти ще
ще инвестираме усилия и време, за да можем да помогнем реализирането на този проект и това реализирането му в кратки срокове. Тъй като, както от ремонтната среща стана видно, сроковете вече текат, обществото очаква от нас действия, тъй като знаете сами, че България е единствената страна в Европейската общност, която няма изградена въздушна помощ. Още веднъж благодаря на колегите и се надявам скоро време отново да рапортуваме за това, което свършим до момента. Благодаря за вниманието. Благодаря. Имате ли някакви въпроси? Мисля, че доста и си въхватвам и бяхме колеги. България ще може да бъде използвани въздушните линейки и заложите на съсипалната служба. Стартираме процедурата тук от един 2 месеца. Знаете, че има обществени поръчки с всичките етапи, с които трябва да има тази обществена поръчка. Да се надяваме, че няма да има обжалвания, така че с конкретен срок не мога да се ангажира, но бъдете сигурни, че ще търсим възможности на кратък срок, ще търсим работа и търсим. И сме включили много експерти, всички са добре дошли, ако трябва и някои други министерства ще се включат в рамките на работната група. Поемаме пред вас задължението да се случи в максимално кратък срок, вече процедурите няма как да знаем как ще се развият процедурите, просто знаете, това е единствено нещо, което какви процедурата в обществени поръчки. А след като си средства на европейски средства, знаете, че там съвсем как се следи внимателно какво се случва, което е много добро според мен, не само за европейски средства по принцип. Така че максимално, минимално кратък срок ще се стремим да реализираме проекта. Въпросът е, че по него се работи доста отдавна, не е свързано с обществена натиск, нито с петиции или с каквото и било друго. Всички тук, които сме на мнението, че това е необходимо, че да се стремим да бъде реализиран възможно най-бързо. Ясно ли къде ще са базирани хеликоптери? Изпадаме вече подробности, които нека да има хеликоптери, за да ги базираме. Ще се намери къде да се базираме. Средствата вие не сте чули си какво заместник министър на Никола Лошикова казал. Каза, че от тези средства се включва изграждане на инфраструктура. Къде? Това е вече, так са елементи на поръчка, на цели. Сега как да ви кажа? Кажете, че сме предопределили конкурс. В никакъв случай никой от нас не е ясно къде ще бъде това. Никой какви ще са нужни. Въпросът, че има средства и всички средства ще бъдат изразходени по начин, по който.